се налага да взимат западения човек. Отиве. Дайте майт на уриерите, не ме. Кари, кари. Тръгвай по бърп. Хероизме. О, стига ма следвай, мине назад. Стъчо мръдни в лево. Лекичко, стига. Хане, дай най-дай напред. Е, го мърдам, ама ти имам повече хора. А го е фризнат. В кое копието? В фита. Фита го взема. Добре, Аленко, байди си го някъде, бъди готов, като ти кажа, много пуснеш. Кога ще играе? Ще има шилд всички топнати. Брат, викни си за кръв. Да бе. Пускай. Бате, не трябваш. Какво не трябваш? Топваме райда. Елерик не беше фулл хелп, ще ще умре. Трябваше го помниш. Наебач фи копието, някой от мелетата го вземе. Мис дирекшн, ако може. Да. В мене? Триш, легни. Легаме, хама. Лагна ли е? Абе стига, бе, брат, с твоето лагване. Е, лагна ли с това? Но той е по принцип ти лагва. Взех от похванчо. Ема сами замръзна, брат. Вземете са топнете райда и ще има шилд. Ето го шилд. Балон. Аз сега ще пусна като... Сега. Дай. Хил райда. Хил танка. Шилд лоли. А, мога да дам мис дирекшн към първ. Давай, давай, като имаш. Барабанчето, момчето. Някой ни сзади ти свади и копият. Баря. Ще има балон всеки момент. Аз имам. Кажете кога? От чехилниста, красцел. Давай! Как помри? Да си един беше спайн. Да. Защо никой не взема копието? Аз взех един път. Да, да, на този не само ти. Но от тър...